Орешевски пан. Uncanny. Имам тук баклажанък, моркови, чушки, крумиц. Авокадо ли са? Частки на кълцам. И морковите, землинка. И подлучени чушки. Подлучени чушки. Най-хубавата работа. На петник. Папак. Подлучени чушки с яйца. Сега ще ида да издуя и кравата. Език ми се крава, още няма. Но защо не? Гледайте ги тия с бутушките. Малечките. It's also the season for vacation, so next I'll go to Malibu. Казвам, че ако се свърша работата на време, ще я на плаж. На Малибу. Или ще се купе тук с патките. Чао!